Едино присъствие в света, дадено ни от Бога, като дава възможност на всички нас да размислим, да дадем пътя, надеждата и безспорно истината на тези хора, които наричаме младеж и които се числят към тази християнска младеж, независимо от това не само по принадлежността на извършваното свето тайство кръщение, но и по силата на присъствието в домашните църкви, там където християни са се събрали в тайнството брак и са създали семейство.